Ако обичате или искате да обикаляте света и винаги ви се е искало да посетите или поостанете на нудистки плаж, тази класация е точно за вас. Истината е, че повечето нудистки плажове дори не позволяват да съблечете повече от горнището на банския си. Има и такива, където е разрешено да се разхождате, къпете и печете напълно голи. Вижте 10 от най-добрите нудистки курорти в света. Couples Tower Isle. На този курорт дрехите са задължителни на всички места, освен на едно малко островче, което се намира съвсем близо до главната част на курорта. Трябва да си донесете малко по-висок слънцезащитен фактор, защото няма начин да сте с дрехи там. Desire Pearl Riviera Maya. Това е all-inclusive курорт в Мексиканската ривиера, на който не е позволено да се ходи без жена. Никой не може да отиде там сам самичък, като трябва да доведе приятелката си със себе си. Всички стаи се резервират за двойки, които искат да се насладят на белия пясък и тропическата обстановка. The Natural. Този курорт е единствен по рода си на този остров. Двойки, самотници, нудисти и облечени. Тук всички са добре дошли. Курортът се намира на един връх над плажовете, откъдето може да се наслаждавате на прекрасната океанска гледка, докато си пиете коктейл в басейна. Hidden Beach Resort. Не е лъжа, когато казва, че този плаж е скрит. Той граничи с джунглата, високи стени се издигат около него, скривайки голите тела на гостите, което е хубаво, защото от гостите се очаква да се голи през цялото време. Caliente Caribe. Това е мястото, където лесно могат да се наблюдават китове от брега, което е едно от най-честите занимания на посетителите там. Така че освен голите хора по плажа, имате и невероятна възможност да наблюдавате едри морски животни. Hedonism 2. На този курорт може да показвате голите си тела, където поискате 24 часа. Естествено, на публични места, като например ресторанта и лобито, поне трябва да сложите нещо, с което да се покриете. Този курорт също е all-inclusive и вероятно е повече, отколкото може да очаквате. Hawksbill. Ако сте пътешественик, който обича лукса и притежава бански за 600 лева, но предпочита да не ги носи, значи това място е точно за вас. Там плажовете са красиви и храната е изискана. Има 4 разделени плажа, от които един е нудистки. Също така има и апартамент с 3 спални и 4 бани, който може да си немете, ако искате да скриете голотата си от света. Garden of Eden Resort. Този курорт изключително много се доближава до истинската райска градина. Освен че е отдалечен, хората там събират дъждовна вода и се захранват със соларни панели. Ако си планирате медения месец там, това означава никакъв ток, никаква телевизия и никакъв интернет. Клуб Ориент. Там хората буквално се разхождат голи навсякъде. Ако сте виждали крещящо голо дете на плажа, ще го видите в трапезарията и в басейна. Навсякъде. Там хората водят дори и децата си. Не е ли противозаконно това? Ладжени. Във Франция се намират най-гостоприемните към нудистите части в Европа. Там има 4 главни курорта, от които Ладжени е най-големият. Там има всичко, което можеш да си представиш. Курсове за голф, магазини, места за деца, център за стрелба с лък, дори може да яздите кон. И всичко това, докато сте гол. Ако гласацията ви е харесала, дайте по един лайк и се абонирайте за канала.